респираторни заболявания. По данни на доктор Фани Петрова от Регионалната здравна инспекция, отново отчетохме спад на заболеваемостта, но въпреки този спад, епидемиологичните показатели за област Пазарджик остават високи и над нормата. С оглед на което взехме решение, че грипната епидемия за област Пазарджик продължава. По отношение на учебните занятия, по данни на доктор Кулински и представители на останалите общопрактикуващи лекари в областта, има намаляване на заболелите в ученическа възраст. С оглед на което взехме единодушно решение грипната ваканция за областта да бъде отменена, като учебните занятия се възстановяват считано от утре, 30 януари. Ако след възстановяване на учебните занятия в някои училища от областта продължават да има висок брой заболели ученици, всеки директор има възможността да направи докладна до кмета на съответната община. Знаете, кметовете имат правомощие до 3 дни също да обявяват грипна ваканция на територията на съответната община. Това са решенията, които взе днес оперативния щаб за борба с грипа. Ако имате въпроси към членовете на щаба, заповядайте.